Господин Томаш, чистата победа и мнението ви за мача. Имахме малко по-нестандартна идея за този матч. Днеска сутринта така доста обсъждахме и решихме, че трябва да поразчупим малко и да поизненадаме Левски. През първите 15-20 минути не бях много доволен. Имаше така, вижда се, че респекта, който имаме към тях, е прекалено голям. Но след това, когато футболисти усетиха на нужното самочувствие футболно и успяваха да си подават топката, мисля, че идеята как да стигнем до победата беше по-голяма нашата. Доближихте се на 5 точки от Левски. Това много или малко е? Особено след подготовка, която ще проведете. Вижте колко интересен футбол. Той и живота е така. Предния кръг въпросите са други, днеска са други. Когато искаш да изградиш нещо, неминуемо има моменти, в които нещата не се получават. И точно в тези моменти, ако останеш здраво стъпил, вярваш, обединиш семейството си, шанс е много по-голям. Разбрахте ли ми отговор? Така че песимистите могат да кажат, че са голями, оптимистите кажат, че са малко. За мен е друго е важно, че днеска ние победихме с стил, с начин, с класа в определени моменти и това ме прави щастлив. Защото вече година и половина аз виждам тези футболисти как изграждат това нещо в тренировъчния процес и неминуемо съм убеден, неминуемо няма как да не се случи официални матчове. Другото, което съм щастлив, че днеска победихме заради играта, която предоставихме, а не гонихме резултата. Това, което винаги съм казал. Имаше ли притеснение при вас, че може да не победите, тъй като почти през цялото време държахте инициативата и Левски ви изравни с един далечен удар? Ако имам притеснение, няма да занимавам с тази професия. И точно и за това, въпреки проблемите, които имаме с доста нелепи контузии през тази година, футболисти, които, знаете, връзка, ерола канса с отчупено парче, кост от таза, скъсано сухожилие на Вандерсън, само мога да похваля футболисти за себераздаването, за желанието и за футболните неща, които показаха по време на матча. Заговори се, че от Левски имат интерес към Иван Мандаловски. Има ли нещо вярно в това и готови ли? Аз казах, че не искаме Обертан. Преди мачове винаги с Левски излизат такива неща. Разбирам, вие си вършите работа. Казах също, че искате треньорите. Но вижте, когато си осъзнат, когато знаеш какво искаш, нещата се получават. Ако трябва да теглим чертата, да кажете по-скоро сте доволен от престането на Берое през тази минала година, ни по-скоро не. Мисля, че нямахме много големи разколебания, както през миналата година. Държахме така едно добро ниво. Има 3-4 мача, в които бяхме колебливи, но като цяло в 90% от мачовете ние сме притежали повече топката, ние сме искали да бъдем по-активни отбор, ние сме диктували нещата на терена и когато си отбора, който играе повече топка, неминуемо някъде ще допуснеш някаква грешка и ще допуснеш гол или изравняване. Но ние сме отбора, който се опитва да води играта във всеки един матч. Да, някой път не се получава повече, друг път не. Но това, аз съм убеден в това нещо и го вярвам. И финално, освен един евентуален Обертан, други футболисти очаквате ли в Берое? Значи сега вече сериозно. Обсъждаме спортническото ръководство, говорим. Днеска първо имаме банкет, коледен, ще се насладим на победата. Това показва и самочувствие, че сме го организирали още преди мача. Утре ще се съберем, ще поговорим с някои футболисти, не с някои, с всички, ще им раздадем програми и на седми се събираме за първа тренировка. Когато излезе в нашия сайт, ще разберете дали някой си тръгва, дали някой сме подписали вече, може и тая вечер да подпишем, питайте спортния директор, 12-та може да подпишем някой договор, нали? Благодаря.